по това. Несигурност, непредсказуемост, липса на компенсации. Всичко това тревожи бизнеса според годишната анкета на Българската стопанска камара. Основните предизвикателства са липсата на оборотен капитал, за това се притесняват общо 79% от анкетираните. Също така 73% от тях посочват бюрокрацията и липсата на електронно правителство в България, а 57% казват, че трябват и са необходими промени в нормативната уредба. Ограниченията и мерките заради COVID-19, както и повишаването на минималната работна заплата от следващата година, са важни фактори, които ще принудят някои работодатели да освободят от своя персонал, както и да увеличат цените на стоките и услугите. 33% биха съкратили част от персонала си заради коронавируса, 46% предвиждат увеличение на цените. Инфлацията е един от основните показатели, които ще притиснат работодателите да вземат непопулярни мерки, за да оцелеят. За следващата година 92% от бизнеса очакват ръст на инфлацията, срещу само 1%, които не очакват промяна на инфлацията през 2022. И все пак ще има ли фалити на още фирми през следващата година? Отговорите от Таня Иванова. И финансисти, и анализатори са категорични, че процентът на инфлацията ще расте още в началото на следващата година. Да, можем със сигурност да очакваме поне още няколко месеца, в които годишната инфлация ще бъде на високи нива. Към момента е близо 7%. Няма основания да мислим, че ще бъде по-малка. Вероятно, дори ще нарасне с още няколко процентни пункта в следващите месеци. Темповете на инфлацията в комбинация с високите цени на тока, въпреки мораториума и въпреки компенсациите, които бизнесът ще получи от държавата, поставят пред риск работодателите, категоричен е председателят на Българската стопанска камара Добри Митрев. Ако няма адекватна компенсация, много български компании ще фалират. Много хора, които в момента са в работен процес, получават възнаграждения и то добри възнаграждения, ще трябва да бъдат освободени, ще създаде огромно социално напрежение. Напрежението вече се усеща на места сред представители на малкия бизнес. Цветелин Цветанов има малка сладкарница в Монтана. За него и към момента разходите са трудно поносими и налагат ограничения. Седиме на студено, защото аз в момента пестил ток и не смея да пусна самите климатици, понеже тока ми е скочил 2,5 пъти повече и ако се отопляваме на климатици, ще трябва да плащам още 600-700 лева. Цветелин обаче за сега не иска да се разделя с никого от персонала си, не иска и да вдига цените. Всичко вече се повишава и се качва. Пък ние знаем, че живеем в край, който е, нали, се слави с най-ниското заплащане в Европа като цяло. Ако повишиме цените, клиентите най-вероятно ще се отдръпнат и най-вероятно ще сме принудени да затвориме самия бизнес. Въпреки трудностите, Цветелин е оптимист за следващата година. Оптимисти са и анализаторите. Следващата година би следвало да очакваме по-видимо възстановяване. Ние мислихме, че тази година, 2021, ще бъде такава, но по една или друга причина в България възстановяването се отложи и реално предстои за следващата година. За новините на Нова, Таня Иванова. На много сериозен проблем.